Когато И идваше паника, атаката, как я усещаше? Какво ставаше с сърцето, с дишането, с мислите първо в този почувствах, момент? някак си изведнъж сърцебиене и след това вече почваш да се задушаваш, шум в ушите и пречерняване на очите, завиване на свят. Мгм. Просто А такива имаше ли симптоми. моменти, в Мгм. които мислеше, че можеш да припаднеш, че получаваш инфаркт или губиш Да, контрол над себе си? да, имах такива моменти. А как това започна да се отразява на психиката ти? Страх ли те беше да останеш сама, да излизаш, да пътуваш, да Абсолютно. ходиш сред други хора? Примерно моята съпруга до късно работи. Така че случвало се много пъти да заплача като едно дете. Не можех да остана сама вкъщи, плачех. И се чудих това от какво се получава. Нямах си на представа даже за каква е причината за тези симптоми.